Ето как да си направим един бърз и лесен боб със свинско. Хайде! Необходими продукти. Буркан бял боб, може и боб от консерва, може и да се сварите суров, аз нямам тези нерви и все пак това е бърза и лесна рецепта, така че използвам от буркан. 2 моркова, глава лук, чушка, чесън, доматен сос или домати в консерва. И разбира се и свинско, което всъщност може да замените и с наденица. Преди да започнем с готвенето, правим едно кафенце, защото така готвенето става още по-хубаво. Хайде, на здраве! Пари! Нарязваме всичко на дребно, а свинското на купчета. В една тенджерка слагаме малко мазнинка и запържваме свинското. След като получи златист загар, добавяме и зеленчуците, които задушаваме леко. След като видим, че зеленчуците са се позадушили и са поумекнали, прибавяме бобеца и доматите. Добавяме топла вода и слагаме подправки. Сол, пушен червен пипер, черен пипер, ако имате джоджан и малко брашно за сгъстяване. Разбъркваме всичко. Аз съм любител на по-гъстият боб, но вие естествено може да си го направите малко по-рядък, ако желаете, като не добавяте брашното и сложите малко повече вода. А сега го оставяме да си покъкри за около 20 на минути и сме готови. След като видим, че е готов, сервираме. Може да гарнирате отгоре с някаква зеленина, като магданоз или джоджан. Ако хапвате хляб, 1-2 филийки, за да си топвате. Да ви е вкусно. Пробвайте! Good morning, Oh my god, what the hell is this smell, students? Ама каква е тази воня in this classroom? Ма тук мирише на dead катерички. Ужас! Open някакъв window, че направо ще се издушиме here. Oh my god, он мирише на спрънджа, мирише на пот, мирише на very bad stuff here. Very bad. Oh my god! Отваряйте the doors, отваряйте the windows, че направо ще се издушиме here. О, леле, вие какво правите, бе, деца? My god! Open the windows, че направо не знам какво ще ми се случи. То направо ми се вдигна, the blood sugar ми се вдигна. Oh my god! Георги, open the window! Направо не знам какво да правя вече. Някой има ли тук ветрило? Ветрило има ли? Един съвет към всички и пешеходци и шофьори. Първо започвам с пешеходците. Бъдете винаги внимателни. Бъдете на щрек, бъдете на 4 очи, когато пресичате, независимо дали на пешеходна пътека или не, дали на светофар. Винаги се оглеждайте, винаги имайте усет какво се случва около вас. Извадете си слушалките от ушите, спрете да си гледате в телефоните, пресичайте правилно, защото не се знае какъв човек стои зад волана на някой автомобил. Ако някой се нуждае от помощ да пресече, помогнете му. А сега и за шофьорите, това същото се отнася и за вас. Спрете да си мислите, че бързите скорости и бързите коли са мерило за мъжественост и за готиност. В никакъв случай това не е така. Това е толкова демоде и не живеем вече в старите времена, в които ако някой има спортна кола и кара с 200, с 300 е най-готини, в никакъв случай един нормален, интелигентен и здравомислещ човек не го вълнува каква кола караш. Напротив, вълнува го дали караш безопасно, дали следваш знаците, дали караш в нормите. Това го вълнува един нормален, здравомислещ, интелигентен човек. Спрете да си мислите, че това, че карате с 200, с 300, ви прави по-големи мъже или суперготини. В никакъв случай не е така. Също така и за тези известни личности, които си позволяват да карат в нетрезво състояние, под влиянието на някакви субстанции, вие сте един от проблемът в нашата държавица. Спрете да си мислите, че вие сте над законите и винаги ще минете 2-3 метра. И няма да бъдете осъждани за действията си. В никакъв случай. Вие също трябва да бъдете внимателни и да давате един пример на хората в България. Защото ако вие не го правите, те също няма да го правят. Така че малко се вземете в ръце
и започнете да мислите правилно с тези глави, които имате на раменете си. Това, че сте известни личности, не ви прави повече от другите. Напротив, вие сте абсолютно като всички останали, просто с повече пари. Така че, освестете се. Всички шофьори, всички пешеходци, бъдете внимателни, защото според мен в България имаме толкова много проблеми, но най-големият ни проблем е войната на пътищата. Така че, бъдете по-разумни и карайте внимателно. О май гад, какъв beautiful day е today навън! Идеално е за разходка. Дама Снежо, айде бъди се после да пим кафе. О, Mother of Georgie! Ама това издат Юлия! Ей! О, леле, ни Mother мой of да познаеш Georgie, кого Mother срещам. of Georgie. На Георги, оная по-английски и лудата. Николаева, айде затваряй, ще се Толкова обада съм после. happy да ви видя! Айде. Long time no see! Здравейте, здравейте. How are you? How are you? How is Georgie doing? Моля? Ма какъв Джорджи, бе? Кой той е? What Georgie прави? Georgie, your son. Нищо не ви разбирам, ще повторите ли? Как не ме разбирате? Ма си говори перфектно. Your son Georgie, what doing? Айде, тая пак на английски ми пелтечи. Okay, Georgie? О, Георги, да, написа си домашните. Леле, нищо не разбирам. Georgie, Чакай да видя what транслейтера. прави? Doing what прави Georgie? Па батерия нямам. Виж какво, много бързам. Ще изтърва автобуса. Хело, мело, айди. Wait. Айди, че бързам. Okay. Oh my god. Все такава монстър си е. Тази Вейня. Снежо. Ох, таз пак ми пълтеч на английски, нищо не разбрах. Не, нищо. Боже, луда, аз ти казвам. Георги, айде идвай, че ще украсяваме елхата. Айде, кое време стана, бе? Те всички вече не украсиха пак. елхите. Леле, ти Снежа ми звънят, че с Сашко вече се украсили. Значи, компютъра по-важен. Мамо, здрасти. Айде бе, Георги, голямо туткане бе. Айде бе, какво? То стана вече 5 часа, за кога ще украсявам тая елха? Айде, вземай тук и почва да слагаш играчки, аз докато оправям тук нещата. Добре де, сега ще ти помогна. Каква е тая играчка, бе? Аз я направих в училище. Оле, тя много хубава, бе. Как така за най-отпред ще слагаме на нея и трябва специално място. Чакай. Имахме по изобразително изкуство да направиме играчка за елха. Оле, ето какво като си я направил ти? Ще сложим я тук на специално място. Най-отзаде, така, да може да украсява тук отзаре. Няма значение, че ти си я направил. Много е хубава. Ти направо си оставил ръцете. Айде, заминавай, аз ще се оправя сама. Олеле. Охо, Снежа, ма влизай, че ще избяга топлото, ма влизай, бе. Айди, бе, значи... Георги, направи сега по едно кафе, да е, жената сигурно ожадняла. Айди, ма, Снежа, влизай, сядай, заминавай. Чакай, ма, Снежа, чакай. Вия, погледни какво става. Гледай за чудо и за приказ. Виж какво става. Чакай да ти показвам сега. Първо, най-важното, елхата. Елхата за чудо и за приказ, да не ти казвам цената, че много се оскъпи. То направо ти казвам... Ама няма значение, купихме я, да. Гледай, то пък джиджавки, то пък играчки, то пък от хубаво по-хубаво, нали? Ко да ти разправям, вие украсихте ли у вас? Ами не сме. Още не сте. Георги, айде ко гледаш ми, момченце, вари давай по едно кафе, да жената ожадняла. А този дядо Коледа от Англия, ходихме тая година и се го купих оттам, видя го и викам, влюбих се, купувам го. Па за тея възглавнички да не ти разправям. Тези възглавнички са от Турция. От Турция ги купихме за около 500-600 лева, ма не да казваш на никой. Много хубави. Ай на баба, ой, муа! И какво да ти разправим друго, бе? Ще пиеш ли нещо? Искаш ли? Безалкохолно? Георги, дай едно безалкохолно, че леле ти Снежа ожадняла, бе. Значи, Снежа, да не ти разправям,
Никой не ми помогна. Никой не ми помага, ама не, никой не ми помага. Сама съм се оправила. Нима гледай, Георги, аха, за тебе се отнася. Никой не ми помага. Никой. Всички спът, лежат и да не ти казвам какво друго правят. Нела да ти дам, ко ще пиеш? Айди. Имам тука лимонадка, количка, какво ще пиеш? Вода. Типа вода. Сепана вода. Да не си на диета. Имаш нужда, да. Айди, чакай, сега идвам. Георги, сложи ли си колана, много ми убива с него. Момченце, не ми се обяснявай. Като ти кажа, слагаш си колана, слагаш си го. Баща ти кара като луд. Виждаш навънка времето не е добре изобщо. Ще вземе да се лъзне колата и да се обърнем и не знам какво ще стане после. Ще я свърчиш през прозореца, какво? Значи, момченце, човек да ни ти каже нещо. Оле, Георги, казахте, че баща ти ще направи нещо с тая кола. Казахте, че времето не е добре навънка. Лъзнахме ли са? Лъзнахме са. Значи, добре, че не се преобърнахме, че не знам какво ще стане. Ужас, добре ли си? Не си добре, аз като ти казвам, слагай си колана, ще си го слагаш. Значи, чакай да звънна да летиснеш да й кажа какво стана. Значи, къде ми замина телефона ми? Някъде е паднал сега под седалката. Оле, господи, Георги, аз се навиди да го вземеш. Като ти казвам, слагаш си колана, ще си го слагаш винаги. Ако беше изфръкнал през този прозорец. Знаете ли, от известно време нямам абсолютно никакво желание да качвам комедийни видеа и скетчове и да пълня социалните мрежи с ненужни видеа, които нямат никакво значение и смисъл. Случващото се в България е много важно и според мен е по-добре да застана пред камерата, да изкажа мнението си и да насърча хората да отстояват правата си. Независимо, че живея на хиляди километри от България, аз винаги ще отстоявам правата си и винаги ще търся най-доброто за моите родители, за моите приятели, семейство, роднини, баби, дядовци и за тези, които ме гледат. Аудиторията ми никак не е малка. Имам платформата, с която мога да насърчавам всички вас да отстоявате правата си и да се борите за тях до край. Не може някой друг да решава какво ще се случва с вас, вашето бъдеще, бъдещето на вашите баби, дядовци, бъдещето на вашите деца, родители и близки и приятели. Протестите са едно важно нещо, с което ние може да покажем на тези, които са в парламента, че ние решаваме какво ще се случва, а не те. Те не могат да решават за всички нас. Това, че ние сме ги избрали, не им дава правото да си играят с нас и да си правят каквото искат. Защото винаги може да ги заменим с други. Така че отстоявайте правата си, покажете, че ние сме силата, бъдете единни, защото това ще реши вашето бъдеще.